Ами добър ден! Току-що приключих консултациите. Моля? На микрофоните. Току-що приключиха консултациите между ръководството на парламентарните групи на Коалиция за България и Движението за права и свободи. Имаме няколко новини. Първо, постигнахме съгласие по темата на вота. А тя е вот на недоверие на Министерския съвет с министър-председател Бойко Борисов за провала на политиката по вътрешна сигурност и обществен ред, проваленото членство в Шенген, полицейщината и нарушаването на фундаментални човешки права. Постигнахме съгласие и за датата на внасяне на вота. Това ще бъде още този петък, с идея разискванията по вота да бъдат насрочени за следващата седмица и тогава да приключи и гласуването на вота на недоверие. Утре ще бъдат прецизирани мотивите на вота и ще започне събирането на подписи за внасяне. Инициативата е отворена за всички народни представители в 41-то Народно събрание. Инициативата е отворена и за другите парламентарни групи, защото мотивите са съвършено ясни. Последното, което бих искал да ви кажа, че ние регистрирахме изходство на целта на вота, а именно оставка на кабинета и предизвикване на предсрочни парламентарни избори. Смятаме, че ресурсите на този кабинет са изчерпани и той не е в състояние да се самокоригира. Ако резултатът от вота е смяната на един или друг министър, ние, разбира се, ще бъдем частично удовлетворени. Но подчертавам още веднъж, че основната ни цел е оставка на целия кабинет и предизвикване на предсрочни парламентарни избори. Благодаря за вниманието.